така, първо 4 двайски клекове със собствена тежест. Така си слагаш две дискчета, за да не се вдигат бедрите. Оп, едно, две, три, 4 по 20 да загрият краката. Второ упражнение, палетен клек, съсед такъв разкрач, пускаш бавно надолу, като издишаш рязко нагоре. 4 по 12. Трето упражнение, лек преса. Бедрено сгъване. Четири серии по 12 повторения и последно упражнение за крака, прасец. Това е тренировката за крака.